Добър вечер, добър вечер. Дойде ли време? За черния петък. Винаги. Той е уикенд. Той е Black Weekend. Да, уважаеми. Да? Направо почва от петък уикенда, аз е така обичам аз. Здравейте, уважаеми зрители. Днеска ще си говорим за черният уикенд в gplay.bg, където ще откриете много, много, много интересни неща. От термопаста до цял компютър. От слушалка до стол, от мишка до клавиатура, въобще яките работи, които сме селектирали тук заедно с моите колеги Кикона и Ален Мол. Сме си избрали по 3 продукта, които ще ви представим и за които си говорим, но преди това, ви хайпнете ли сте за черния петък, черния уикенд, черната седмица, белия понеделник, розовата сряда? Много ясно. Много ясно. Всичко по пърхо смукачка. Както ти препоръча в миналото предаване. Точно така. Хората пишат Рик 700 не искам. Рик 700 от битака, бъд. Няма какво остане. Няма какво остане. Рик 800 ще е, но за това ще си поговорим след малко. Не бе, сериозно, хайпнали ли сте? Какво хайпнали ли сте? Хайпнали ли сте се? Какво искате? Какво бихте си купили всъщност? Е моя първи въпрос. Е така, на черния петък, освен гейминг периферии и неща, които може от Gplay, какво бихте си купили? Нека да започнем така. Може от Gplay. Не, нещо е така, примерно може да си купиш от... IKEA. Не, бе, да, там, дори от IKEA. Какво би си взел е така и искаш да бъде намалено, за да си го вземеш? Не си се замислил? Мисля, някакви дрехи разгледахме. Някакви дрехи. Дрехи или обувки мога да си взема. Или обувки. Ще има много, после ми подсетя ти как къде. Валя? Неща за крафтене и фигурки. Ами, дебнеш ли? Не сте ли във филма нещо да изкочне? Не още. Скоро. Сун. Ако имах 1000 лева отгоре, ще я си взема апарат, ма няма. Апарат? Ето може... Ти с този можеш да говориш, той има апарати по... Той иска да му е да е си негов. Взема, той ми е дал вече не, един. Не да, си, да, не да си вземеш от него, ти да си купиш, има втора ръка, а те уникални. Има и нови вече уникални на много добра цена. Ще го измислим. Трябва да съм може още пари в момента. Да, корка е само натиска, мисли да си взима 6400, което е... Аз мисля 6100 или 6400. Pretty good фотоапарат. Pretty good. Аз ще подам джечката за пестене. Изи, няма сбъркаш между другото. Истински но... патрон. Истински патрон. Да, обаче вие готини хора, какво бихте си взели? Днес сме се събрали тук, не за да обявим брака между който и да било, ами по-скоро да ви обявим намаленията в gplay.bg по случай това време от годината, в което всеки намаля изключително много от продуктите си на страхотни цени. Като тук е момента отново да ви напомня, че всеки един от продуктите, независимо че участва в промоцията Black Weekend, отново може да бъде намален допълнително с промокод на 5%. Моят или на който и да е от колегите. Като по този начин помагате не само на себе си, като намаляте още повече цената, ами помагате и на човека, който сте избрали. Пак повтарям, има колко кода са? Това вече има много. Вече има много, да. Тъй, че може да ги проверите просто всяко едно YouTube видео в канала ни. Допълнително и Хари вече. Да. Скоро се присъедини към хората с да, кодове. Да, Харлан Бидобрев, който има код Хари. За него. Тъй, че фенове. Вие си знаете работата, който ви е любимеца. Enter и това е. Сега да загатнем какви неща ние сме си избрали от точно черния така. Петък. Точно така. Давай, Валя, като една дама. Не, в не, той е първи. Аз съм първи. Малко седнахме грешно. Тя е виновна. Добре, давай. Аз съм джентълмен. Давай ти първи. Моя първи избор, ако може да го покажем е праз. Ето го. Добре, ето показа се, аз не го видях. Първият ми избор е Zowie EC2A, бялата, която ще е намалена от 120 лева на 80 лева. Може би най-използваната мишка за CS, както знаем. Това да. Го споменавам и в видеото, което правих за битката на мишките. Точно не знаеш, качено вече в нашия YouTube канал, може да го изгледате. 80 лева, Zowie мишките много рядко се намалят през годината, само покрай черния петък. Перфектното време е да си вземете едно мишле. Даже за първи път се намалят, ако питаш мене, откакто ги имам. Не съм сигурен. Ти си по-специализиран в тази сфера. Да, казвам ти. Принципно, да. Принципно, което е перфект момент, ако цъкате CS и искате си вземете възможно най-използваната мишка за CS. Не само формата на EC2 е много добра. Единственият downgrade, който е, в смисъл downgrade, downfall или там както искате да го наречете на тази мишка е, че е с по-старо сензор, 4310, ама... Което са много малки. Което трябва да сте... Дори професионалисти играят все още с този сензор тече. Всъщност няма вече професионалисти, защото на всички подариха от новите, но това не означава, че нямаше да продължат с старите.
Много са малки разликите, които не мога да се. Също има, да. Така. Има професионалист. Примерно Бролан от Фанатик играе с абсолютно същата мишка. Едно към едно. Вана, кой е следващия? Моя първи избор така? Е една NZXT кутия. Но, ето тази. Няма какво да кажа. Аз тук съм... ти си много голям фен на NZXT. Да. Аз като разглеждах, нали, промоциите, много ми хареса. Факт. Понеже аз имам съответно периферия, която не смятам да сменям скоро. И викам да е една кутик. Нещо ми хареса. За хората, дето нямат нужда. Това е много готина идея. Да. Между другото, не знам дали знаеш, но NZXT H500i. Това и е геймченджера, нали, освен да, освен че е супер красива като кутия. Много е красива, аз затова си избрах. Да, е и смарт, нали, смарт, ако си наблъскаш всичко на NZXT вътре. Което ме навежда на мисълта, че видях, че в промоциите може да откриете дори най-красивия ходител на този свят. Аз мислех да го добавя него, обаче вече ще стана наго. Кракен. Кракенчетата също са намалени, тъй че за тези хора от вас, които се замислят да си купат водно охлаждане, кракена не е най-добре перформващото на пазара, но със сигурност не работи зле и със сигурност е най-красивото. Да, съгласна съм. И може да се вижда много добре от тази страхотна кутия. Да, помежду която това, моята момента, кутия е почти същата, с тази разлика, че е отпред е закрита. Не, отпред е закрита и е бяла. Да. Да. Много добър избор. Много е красива. Много красива. Намалена е от 350 лева на 315. Това си 35 лева в джубалята. Пак е нещо. И Котален мод, примерно. Да, и няма какво да стане. Да. Добре. Аз трябва да си кажа първия продукт. Моя първи продукт, уважаеми зрители, е, разбира се, нещо, което няма как да не го хайлайтна, защото напоследък, т.е. от доста време насам ми се наложи да ползвам слушалки с кабел. Ужас. Да. Проблемите на... Не само, то беше едно тегля, нещо, вада, вода, откладенец, фърлям тука, търсех да си защипа с нещо. Викам, братле, не става. Много е гадно. Веднъж wireless... Свикнеш ли на хубавото? Да, никога не се връщаш. И точно в момента тази слушалка RIC 800 HS е намалена. Само искам да видите, от 369 на 169 лева. 200 лева на долара. Няма какво да стане с тази слушалка. Държа да ви отбележа няколко важни неща за нея. 50 мм говорители, нестандартните 40 мм за Pontronics. Супер добре тюннати, т.е. тя свири буквално брилянтно, защото звуковата карта този път е изнесена отвън. Въпреки че са wireless, това не означава, че са само с донгълче, като повечето wireless слушалки. Напротив, те са с ето това нещо тук, което ще го видите на третата снимка, ако влезете в gplay.bg. Това е външната саунд карта, която се закача за компютъра. Первате се слушалките, първо, че ви казват нивото на батерията. Второто, микрофон е уникален. Третото, което е наистина звучат просто брилянтно. Четвъртото, рейнджа на тези слушалки и за тази цена, е много добър. Да. И тук... Имат и оптичен кабел, който може да си вършим. Да, това е вече стандарт при wireless слушалките на Pontronics, че си имат оптичен кабел, по който да постигнете, нали, извънземно качество на звука, ако вашата звукова карта или вградена в дъното звукова карта има оптичен вход и изход. Сета, там аз ги бъркам, праз ги знае. Та, Pontronics RIC 800 HS, нали, продължават да са грозни в Pontronics слушалките, но са супер. Супер добре. Ай, бежични слушалки по 200 лева, не е толкова лесно. Да, направо е невъзможно. Така смисъл, е, да. Има още един модел на Logitech, които са 533, които са на 169 лева, ако не ти се лъжа. Утре ще бъде качен видео, където ти ги сравняваш, даже ги има в битката на слушалките. Да, точно така. Те са много приятни слушалки, но определено, ако трябва да избирам между двете, дори няма да избирам. Нали, освен ако не искам по-красивата, по-красивата сигурно са Logitech. Но в случая трябва да... Не знам. Последно само да кажа. Много интересно. Сигурно се надявам да намеря време да направя ревю на RIC 800 HS поради простата причина, че в няколко независими сайта, които гледам такива аудиоманяци, твърдят, че RIC 800 е най-добрата гейминг слушалка от към звук. Като затминава Sennheiser, което е впечатляващо. Затминава и аудиофилската слушалка, призната от целия свят. SteelSeries Pro.
Да. Питат ни дали ще има намалени монитори, след малко ще разберете. Точно така. Затова продължаваме напред с вторият избор на Кикона. Моят втори избор, ще да мина към малко за компютъра, хардвер. Мъжко бате. Много мъжко. За сториджа, едно SSD на Kingston, 480 гигабайта за 105 лева. Само за да направя сравнението, преди 3 години си взех първото SSD на моят компютър, беше по-скъпо от това и беше 240. Тоест в момента на SSD-тата цената Факт. Супер много паднаха, а пък за 105 лева SATA е не NVMe SSD, но да. Пак 500 гигабайта са предостатъчно да напълните с доста игри и пак ще зареждат доста бързо, дори да не е NVMe SSD. Аз се замислям да си взема SSD. Да, аз също се замислях поради проста причина, че сега за първи път от доста време ми се наложи, нали, от един месец да монтирам и да такова, и понеже на мене проектите си ги правя на хард диск, не на... защото хард диска ми е 1 терабайт, не заради друго. И там си ги правя и докато цъкне и то ми зарежда и само чувам като тръгне вече хард диска да работи. А си представете, ако се нагрухате при нощ 4 такива. Няма какво да стане. Много изгодни цените. Няма какво да стане. 400 лева за справка, колко струва един 6 терабайтов диск? 500 и... към 506 лева. Към 506 лева струват 6 терабайта хард диск. Не, това е 10 терабайта. Е, значи добре, на половината. 400 лева, а тук за 400 лева си взимате, да, вярно, 2 терабайта, не е... колко не казахме? 6 не 6 терабайта, обаче скоростта е, няма нищо общо. Тъй, че аз също уважавам, аз също мислех за някакво SSD, обаче съм се спрял на друго. Но преди да разберете второто мое, кое е второто на Валя? Моето второ е едно мониторче. Ето, питате, вие питате, ние отговаряме. Най-якото мониторче, Zowie Hexel 2546. Бяло с синьо, Baby Blue, нали така се казва? Да, yes. Дивина серията. Дивина серията, може да видите видеото на Дидо Ди, което той отваря, нали, и се кефи на мониторчето, така че определено е нещо, което най-красиво. Бих си взела. Най-красивото мониторче на пазара. Бяло с синьо. И 240 Hz се пък. Да, yep. 240 Hz. И едно мъса. Си... с бялата мишка на Зои, бялото мониторче. Си... всичко бяло, бате. Да. И Павло Ескобар, бате, дова ли е така? Ей, няма какво да стане. Не, в интерес на истината, 2546, диак, 240 херца, едно мъса и това е брилянтно нещо. И... седници, може да си го завиете. Да, седниците са допълнение, което много хора не могат да го възприемат, но повярвайте ми, много е яко. И третото нещо е то джойстик, геймпадчето. Да, джойстичето. Който е да, супер интуитивен, да. Супер яко. И има поставка за слушалки. Yep. Отстрани се вадят постоянно за шалки, има турба да го завиеш, да не ви фаща прах. Да, много яко. И е намален от 960 лева на 899. Да, бе 240 херца под 1000 лева, бате, няма какво да стане, то 25 инча, това е прекрасната среда. Да, страхотно, това е, верно, аз като го видях и много се накефих и викам, о, веднага, засмуквам. Добре, моя втори продукт, пляс. Е, истинска класика, уважаваме зрители, няма какво да стане. Тенкирес клавиатура, механична, метален корпус, подсветка червена, въобще не ми пука, че червена, черием хик свичове, в случая MX Red сме избрали за 119 лева. Няма такава клавиатура. Да, просто няма аналог тази клавиатура. Няма, значи веднага сещам за някакви измислени такива по-ефтини марки, които с предлагат други свичове. Да, с други свичове. Това тук си е истинско Cherry, истински HyperX, истински алуминиев корпус. След има червена подсветка. Тенки лезват. И в същото време за под 150 лева. 119 лева, брат. Аз направо, ако се чуда дали да си купа клавиатура, няма да се чуда. Разбираш, писал, просто няма... Това е за просто мен... най-семплото и механична клавиатура. Ако искате влезете в света на механичните клавиатури, сега е момента. Валя ти... Те не те блазат, ти обичаш да е голяма тавата, нали? Да, обичам да е голяма клавиатурата и да не ми шуми, ако да. Може. Еми тази не шуми, байдове. Но държа от тук да направя една малка скоба. Това 119 лева с промокод, колко ще стане, бе? Това ще стане някакво безобразно ефтино. Прести, я влезвам в Gplay.bg и напиши... Скажам 112 лева. Искам веднага някой да си поръча с моя промо. Веднага, е така сега, веднага искам. Да, чакай да пишеме на брутаря. Да пишеме на брутаря, а брутаря гледай поръчката му. Да ми кажеш дали някой не. Не бе, шегувам се. Наистина, независимо дали моя промокод или на който е от колегите, тази клавиатура
е грехота да не си я купите, ако трябва да си купите клавиатура. Има едно въпрос в чата за теб. Давай. Ако се абстрахираме от цената, кое предпочиташ? 800 HS или Cloud Flight на HyperX? Ако се абстрахираме, братле, няма, няма... не HyperX, ами Pantronics-а. И обяснявам защо. Принципно, имам настолен микрофон, който е най-добрият на пазара според мен. И това е HyperX подкаст. Но ако имаше как този микрофон да не е пред мен, а да бъде на слушалката ми, няма какво стане. Най-близко до това са Pantronics. Най-близко до това са Pantronics, G-Pro X на Logitech, до някъде и разбира се SteelSeries Pro DAC пак до някъде. Но все още няма, няма толкова силен, толкова добър по-скоро микрофон, който да бъде на слушалката, иначе повечето стримери ще да бъдат такива, не с професионални аудиомикрофони. Но ако трябва да се абстрахирам от цената, отново бих избрал Pantronics. Microphone Power. Ами не, замисли се. Мисъл, и двете слушалки, нека го направим този разрез. И двете слушалки имат много, много голям рейндж на... Мисъл, имайте предвид, че той рейнджа при всички слушалки от 10 до 20 метра го дават. Като но, има и стени и неща. Но да, реално силата на HyperX и на Pantronics са тия стени. Буквално преминават, нали, аз живея в панелен блок, не живея в някаква супер къща или в някакъв тухлен блок, които са по-скъпи, нали, обвисли. Направо панелката, Logitech-а ми се предава вече в края на апартамента, Pantronics-а прекъсва, Cloud Flight-а не прекъсваше. Нали, но пък за сметка на това всяка от другите две пък си имат плюсове. Така, рейнджа е уникален. Микрофона, както вече казахме, е много по-добър. Да, 50 мм говорители. И това, което направиха Pantronics да комбинират текстил с кожа, т.е. кожата да е само пръстена, който ти обхваща ухото, а вече пълнежа на пръстена да е текстил, който прави, нали, съответно не запарява, в същото време изолира като кожа на слушалка, ама не. Но много са предимствата, специално срещу Flight. И имайте предвид, че Flight е стерео, тя няма Virtual Surround. Пък Virtual Surround вече според мен си е някакъв тежък мъст. Мисля, стерео е... Те дори самите гейм девелопери вече не правят така, че да е стерео играта. И тук е момента да ви кажа, много внимавайте какви слушалки си купувате, защото има марки, които умишлено пренастройват говорителите и вие не винаги ще чуете това, което всъщност се трябва свири да от играта. Ами ще чуете това, което слушалката ви свири. Затова казвам, че има слушалки за 20 лева, има слушалки за 100 лева, има слушалки за 200 лева, има слушалки за 500 лева. Нали, има и слушалки за 1000 лева, вероятно. Си косове, да. Да. Това е. Но много, много, много мерси за въпрос, че аз се бях замислил и със сигурност бих... Аз Cloud Flight-а съм тествал, 800HS още не съм. Мислих да си ги купувам, но кошето ми даде неговите G933 и ги ползвам за някакво време. И само за първ път минах на Лария вкъщи и се преродих се съвсем друго нещо. Между другото, да, това е. Какво ще кажеш за силата на самата слушалка? Много си е добре, смисъл, силна си е. Аз не, пак ти казвам, не защото е. Просто разликата в ценовите класове, уважаеми зрители, когато си говорим за слушалки, ма това ще го гледате в видеото, че го снимаме. За битката на слушалките, само да вметна. Много е голяма разлика. Това е вече като, за съжаление, е малко като с другите неща в живота. Айде още 50 лева и ще получиш ебати газарите. Обаче за още 100 лева ебати газарите. Обаче за още 150 лева вече то направо няма да се трае. И ти си такъв, добре, бата, сега какво да правя? И общо взето винаги съобразяваш джоба. Аз винаги съветвам да направиш компромис с времето, да събереш още 40-50 лева и вземеш нищина. Защото между 100 и 150 лева разликата в слушалките. Да, тия не слушалки само... ще ги използваш живи, здрави 2-3 години. Да, особено ако са wireless, наистина е... Вече има толкова много wireless неща. By the way, виждате, че и други компании вече почват да правят wireless мишки. Има всички, минаха към wireless. Това е бъдещето, защото е доста по-удобно. Има си своите недостатъци, както и кабела. Какво си купите вие на черния уикенд, който вече буквално от няколко дена започнаха да се появяват промоционните продукти в GPLAYVG? Ще се радвам да разбереме. Няма още продукти. Тагвайте ни. Ако вие си купите нещо, тагвайте Кикона, тагвайте Ален Лок, тагвайте мене в Instagram.
Дали ще ви репостнем, дали ще си изкефиме и ще ви шернеме или так, там каквото и да е. Тагвайте GPLATV като цяло в Instagram. Да, като цяло също ще да, е много яко. Интересно ми е да разберем. Дай да видим другите продукти сега. Моя трети продукт, нещо, което си избрах, малко по-различно. Ние бяхме на втория, аз вече реших да приключваме. На втория, сега сме на третия, да. Да. Камърка. Камърка на Logitech C920 HD. Има HD или 720p 60fps, която е на 145 лева намалена. Това е точно камерата, която ви трябва, ако искате да започнете да стримвате, или вече сте започнали да стримвате, но искате малко, как кажа, да се доближите до вашата аудитория, като показвате самия себе си. Това е точно една веб камера. Плъгва се с USB-то, има си софтуер на Logitech, много лесно се сетъпва, не ви трябва някакво познание към камерни настройки. Плъгвате и може да стримвате с камера. Да. Easy game. То е... Easy, освен ако не сте като мен и да ви направи бел като лис. Независимо каква е камера. Истински призрак. Да. Но това няма никакво значение. Да. Трябва да си я настроите, пък аз не обичам. Валя, ти какво би казала за една камерка? Е, ти, ти като една дама искаш вече да има лампичка нещо за света. Не, не, не. Засмуквам камерата без проблем. Така трябва. Така трябва. Така трябва. Моя втори избор. Давай, това, трети избор. Извинявам се. Другото е HD камерата, наистина. Да, има и C922, която вече на 200 лева има малко повече екстри, но за N3 лева според мен да, бе, това е C922. То разликата е. Слушам те. Третия ми избор. Третият избор е? Е нещо много важно, което всеки трябва да има, именно едни... Цаки. Едни цаки. Точно така, тъй. Геймърски очила Gunner. Точно така. Имам в къщи, ти имаш. Да, а мен също продукта ми е очила. Беше. Да. И много, аз съм много доволна от тях, макар че понякога забравям да ги нося, но са точно с жълти да, стъкла. Да, за Airsoft. Да, за Airsoft. Помежуто, много интересно е, че такива с жълти стъкла се препоръчват и за шофиране. Да. Защото нали, не натоварват, редуцират някакви гадни светлини и отблясъци. И не се замъгляват толкова. Да, и другото интересно нещо, което държа да отбележа, е, че да, знаете, че има кристалайн версия на всички Gunner очила, които са бели. Които обаче предпазват очите с 5% по-малко, за разлика от жълтите. Да. 95% защитава окото от лайта. Да. Да. Жълтите 90% кристалайн, което е айде, easy game. Аз помежду другото имам баш същите, които са нали, Steel Series Edition. И аз имам същите. Няма какво да стане. В смисъл казвам, го не се усещат на главата. Единственият проблем е, че може би изглеждате като мухата цеце, като ви погледам, обаче няма проблем с това, защото... Докато сте си вкъщи някакво. Да, примерно, ако сте момиче, ще ви отива на мене, аз съм усе едно... Много са яки. И са намалени доста приятно от 120 лева на 60. Изпромо код, че няма какво да стане. Още. Очилца да не ви болят очите. Да, имайте предвид, че при някои хора помагат, при някои не. Тъй, че... Да, така трябва да ги тестват. Аз и Валя не ви гарантираме, че ще ви помогнат. Да, просто трябва да ги тестват за себе си. Ами не съм пробвал. Имал съм преди очила, които са били за компютър, които си били. Не си пробвал, ми пробвай, бе. Ми ще ти донеса, бе. Ето казвам ти. Пробвай. Ето казвам ти, пробвай. Някой ми беше давал и не ми беше много приятно да се да с очила, просто ми тежат на лицето. Тези са много леки. Тези конкретно са адски. Аз ако си намеря моите такива, направо ще ги дам да ги пробваш. Наистина са. И аз мога моите да. Потресаващо леки. Аз си взех просто по-големи рамки. Един два чифта. Моя трети продукт, уважаеми зрители. Той е. Той е. Не е Петър Стоянов. Не е Петър Стоянов. Ами е Logitech G305. При това бялата версия. Колегите се постарали. Разбрали сме подсъзнателно, че става въпрос за бялата. От 119 на 85 лева. Бежична мишка. С хубави свичове. Не играят бутоните. Мога да играеш, нали, с два пъти батерика. Не е нужно да чакаш. Свършва пляк. И супер дълго седи, защото има Endurance мод, който ако приема на геймите му си с него. Аз лично вкъщи съм с такава мишка. Уникална. Даже бай, я кажи фидбек. Изтрива ли се G-то? Ами аз съм си го свалил, защото Fortnite играчите за по-леко и се играе без капак. А ти си свалил капачето направо? Ами аз по-начало играх малко с капак и после свикнах без него. Защото на моите се изтрик на черната се... обаче. Това бяха бялата, най-първите ревизии. На бялата леко се изтрило, да. Сега като се сещам, леко да. Стрих. Еми, да, това е единствен. Actually, това е единствения недостатък. Ако ви иначе, това, което е супер странно за мишката, че тя е по-ефтина от G Pro Wired. Да. И хората супер много се бъркат и си мислят, че в същото време може би имат някакви недостатъци и не искат да си я взимат, защото като е по-ефтина си мислят, че не е толкова добра. Да. А тя всъщност е най-недооценената, но факт. Най-добрата wireless мишка за цената си. Да, буквално ако мислите, че е време да си купите готина геймерска мишка, с която да смазвате ламери,
Това е мишката. Това е мишката, защото съвет... направо ще ви отвори вратата към wireless света и няма да искате да се върнете никога. И малък съвет от мен, може да си вземете литиево-ионна батерия, точно, за да ви свали грамажа на мишката с още 10 грама. Да, малко по-скъпи са литиево-ионните батерии, но... Какво са за вас? 10-15 хиляди. Само ще кажа, че аз като използвах тази мишка, примерно 2 месеца ми държа с литиево-ионната батерия, като си използвам постоянно този Endurance мод, който ти прави мишката да е на 8 ms. Колко месеца? 2 месеца. Бате, това е несериозно. Само като играя някакви игри си пускам на перформанс. Колко часа са, бе, бате? То зависи колко, колко е колко съм играл, но аз доста си седях с цяло. Да, не, не, екшли, защото си спомням, че някъде бях чел, че нали, тези батерия, тези мишки на лоджите, които работят с една батерия, два пъти А, издържат по 180 часа. Ти си ги минал, според мен. Ми, доста си цъках. Да. Те издържат толкова, около между 80 и 180, зависи от режимите, които използваш. Като да, ти каза, че това е много интересно, това е много яко. Трябва, замислям се да ви разкажа малко повече за Hero сензора. То сензор, който реално е 3366 доработен, той е преработен тотално от лоджите, който е very power... Power efficient. Efficient, да, consumption, щях да кажа. Но той actually е efficient. Да, ми това е моят трет избор, да, мега красива, мега готина, бяла, малка е за тези от вас, има които... Има и черна за тези, да, които... Да, има и черна, нали, ако сте расисти. И има извън... смисъл, силно препоръчвам за хората, които са с големи ръце, примерно 20 см да ви е или повече, наистина ще ви мале мишлето. Тъй, че ако не сте с fingertip или claw grip захват, с 20 см ръце и нагоре, даже не се замислете за нея, или да, по-скоро отидете и хванете преди да си я купите. Аз кога бях дал на вълчина, него му беше малка. На него е мъничка, да. Еми, да, той сигурно е с голяма лапа, господин Бати. Той е с 703 ма и ще се засилва, доколкото знам аз. Нямам никаква идея, не ми е. Еми, това е. Други продукти имаме ли да показваме? Не. Това са продуктите, господин. Не забравяйте, че промоциите започват от 22-ри, да, вече продължават са, до 26-ри. Вече някои от продуктите могат да бъдат срещнати в Gplay, да, но трябва да влезете в самите категории, да си ги цъкнете и да си ги купите. Това не означава, че няма да си намали. А четвъртък вечерта в 0000, директно една категория излиза и си показва всичко, което да е намалено. Обаче, за жалост, Дом Брутаря на Малдивите няма да може да прави ежегодния стрим. Аз все още... Абе, всичко аз, е, не, не е сигурно. Да, аз се надявам. Аз все още казвам, че не е сигурно. Вярваме. Може такъв с някакво дейкири да седи там на плажа. Отзад да има танци-манци. И такъв там, момчета, да ви кажа. И тук пускаме черния тука, петък. Глед, какво става? Да, бе. Яко е. Така. Всъщност, защо не сте избрали някакъв мърчендайз, бе? Аз не видях да има. Аз не видях. Ясно е. Но ще има. Но ще има. Ще имам видео в петък. Да, това, което не точно мърчендайз, но фигурките на Funko, това да на тези нови то фигурки. Е, за мен си е мърчендайз, то си е такова фен продукт. Всичките ще бъдат намалени, повече за тях ще разберете от битката на фигурките. Истински дуел от Валя в петък. Шах с Funko. Изи. Изи. Ми да, това е много яко. Преска, айде да не кажеш, че нещо не те харесваме. Кажи ти едно продукт, че... FK1! FK1, то намалено ли? Не знам, той не гледа, той просто казва някакъв продукт. Не, просто... Знаеш, напомняш ми на един пич, чийто чат четохме преди 40 минути. Не, мисля, че FK1 също ще намаля. Мислиш ли? FK1 или FK2? FK1. Той е с голяма лапа. Искам по-голяма. Това беше, уважаеми зрители, от този сегмент. Затова пригответе си портфейлите, кредитните карти, дебитните карти и други такива платежоспособни материали и уреди, защото наистина има ужасно много неща. Разгледайте си вие, може да се повлияете от нашия избор, може да се повлияете и от вашият личен, който е моя сърдечен съвет. И надейте да забравяте да ви напомним отново, че каквото и да си харесате, можете да дойдете и да го пробвате вече в стаята на Gplay, където да може да тестите 240 Hz монитор, може да видите продукти, да си го вземете много по-бързо, вместо да чакате даден куриер. Примерно сте от София и утре, т.е. в четвъртък в 12 часа си поръчвате Logitech G305. Може буквално петък сутринта, като станете и ако ви е по-удобно и не ви си чака, защото знаете, че тогава куриерските фирми име отивате до стаята. Добър ден, аз съм Еди, кой си, поръчката ми Еди, коя си, моля, си взема мишката сега. Може. Но е по-добре да пишете в чата или доставите бележка. Да, преди да дойдете, колегите, нали? Не е само синдикално да решите, аз отивам, те ще имат някакво. Да, за да са подготвени.
колегите, а пък в същия сегмент ще разберете малко повече какво ще се случва в тази стая през, до края на ноември месец и през декември. Там ще правим едни лудници с HyperX. Вече ставаме част от HyperX. HyperX! Ще разберете повече в следващия сегмент. Да. Чао и до след малко.